Здравейте, аз съм Тото и вие гледате при Тото. Абонирайте се за моя канал, защото ще ви кажа да го направите така или иначе. Било то в края, било то в началото, обаче края ще бъде много далече. Ще бъде след много, много часове разговор. Само как звучи. Днес е един много важен момент за мене, чисто кариерно. Защото аз съм страшен фен на творчеството на моя гост днес. Но за да го сумирам набързо, което е изцяло невъзможно, ще кажа от Бургас до Оту Арина, от Френската гимназия до Жълтата сграда. До Сорбона. От Ада до Рая. От Ферарито дали пали, дали не, въпросът е цвета. Въпросът е да е червено. От френския сплин до шоуто на сценаристите. От мазетата на Куко до зал едно на НДК, до Арена Армеец, до собствени телевизии. Аз мисля, че това нещо мога да продължа до безкрай. Те са... И затова ги изборявам по този начин. От, да кажем, от за крадец не ставаш сине. Мали. Примерно нещо, до нека ме боли. Ето това е той. Той е тия разлики. Моя гост е ето такъв. И има една песен на Слави, която той е написал, която толкова много прилича на него и на неговия живот, че аз просто не мога да повярвам. И вярвам, че самият той дори не знае, че това е толкова много той. И според мен това е песента Ати Рай на Слави Трифонов, която той е написал. Там е така. Аз съм и демон, и бог, и ад, и рай, и хоп, и хоп, и топо, и студено. И според мен това е и той. От мазетата, от... Разбрахте ме, нали? При мен е той, човека. Човека дума. Човека, който знае как да каже всичко много кратко, много точно и много ясно. А именно Ивайло Вълчев. Благодаря, че си ме гостът при мен. Но такъв анонс, такова представя, ако не бях с шапка, значи ще се види как съм дигнал гребена вече. Щеше да го изпееш. Как ще бъдем? Ма се притесниха. Добре съм, много благодаря. Много хубаво място, много хубави хора, много хубаво. Верно. Добре съм, да. Напомня ли ти на едно предаване по мазите? Напомня ли точно това настроението е също, трябва да ти кажа. Такова съвсем... Да. Такова... Енергия. Много... Остави енергия. Имаш чувство, че са събрали съмишленици, които първо трябва да гледат да направят това, което на тях ще им е кеф, без да мислят кой как ще го види, кой какво ще помисли, кой какво ще каже, на кого как ще му искаш хареса. Ли ми кажеш, че а сега имате ли тия размисли, когато правите предаването? Слава Богу не. А, ето. Слава Богу не. Сега вече и вие... В момента, в който... Ти го знаеш много добре. В момента, в който почнеш да мислиш за нещо първо, как ще го възприемат, а не първо на тебе как ти отърва. Това е като да се едно да отидеш да мериш някаква дреха и да си кажеш първо, не, удобно ли ще ми е, няма ли да ми е удобно, ще ми става ли, ще ми убива ли тук, ще ми е малка ли. Няма да им сега как ще изглеждам тук. Да, е първо с телефона е да. А и много хубав пример. Ми, малко е тъпа, ама става. Не, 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 напротив. Да, как се казва, точно във времето е, в нашия календар е сега. Да. Това пример преди години нямаше да стане. Но сега става. Да знаеш, в моето предаване може си пиваш, може си пушиш. На здраве тогава. Подготви. Да, на здраве. Виж, госта първи каза на здраве. Леле, изложите се. Това значи, че ти харесвам. Да. Значи, че си окей. Okay. Само за зрителите да кажем, че ние все пак сме седнали поне преди половин час, да не си помислиш, че този път да дочака да... Ние седим от много време, даже си седим и си говорим и по едно време и го вика, що не викнеш някой да ни снима. Да. И се обадихме на момчета, тези само момчета ни снимат. Супер, супер. И вие вече ставате свидетели. Знаеш какво? Гледах ти едно интервю. Това не мога да ти кажа кога беше. Беше отдавна. Днеска се опитах да го намеря, за да ти го пусна да го видиш. По-добре ли? Да. Няма ти го пускам едно интервю в Дарик Радио. А! И сядаш, ти много готино, много симпатично, ти сядаш подготвен, такова симпатично, той е обаче толкова политически настроен. Ема, то беше по такава тема. Съгласен съм, но ти в началото много хубаво му го каза. Става въпрос за музиката и ти му кажа, нали, и това е за литература, ако мога се държи тук. Да, да. А тебе, кое ти е, това ти е някаква ужасна страст или ти така познаваш света, бе? Как се появи при тебе литературата? Много хубаво е това, дето кажа, ти така познаваш света. Аз просто съм израснал по такъв начин, че аз дълго време си мислех, че това е най-естественият начин да си изразяваш
отношенията към нещата около тебе, писането става въпрос, към хората, към емоциите, които имаш. Израсъл съм в къща пълна с книги от пода до тавана. Само да отбележим, че баща ти е голям български автор. Ваня Вълчев, автор на... Дайде да го похвалим и дядо Ваня. Автор на много от популярните български естрадни песни на Васил Найденов, на Елзет, на Сигнал, там Тоника, Стай Тоника Севе и така нататък. И за мен от малък беше съвсем нормално да се събуждам в събота и неделя така рано сутринта и да чувам, че от кухнята трака една пишеща машинка. Човек, аз си мислих, че всички бащи правят така. Аз дълго време бях абсолютно убеден, че на всички бащите им в неделя, събота и неделя сутринта се затварят в кухнята и пишат. Ай, и си штракат. И да, това си е звука на неделя. Да, и това си е звука на неделя. Така. Нали, после, понеже той е кулинар, нали, нещо почва. Там покрай тракането почва се носи някаква вкусна гризма. И така, и после, нали, почваш, слушаш някаква песен тогава по радиото или ако излезе по телевизията, защото на времето преди 40 години нещо трудно стигаш до там. Да. Вкъщи, нали, слушаш разговор, а тая песен е писал баща ми и за тебе това си е съвсем нормално. Аз така, честно, дълго време си мислех, че най-нормалното нещо е да е така да пишеш песни за разни хора, да пишеш. Ти затова казваш, затова ти прави впечатление, така познаваш света. Защото ти така реално... И за мен беше нормално, нали, и аз да почна да се опитвам да пиша. Стига, по някакъв си начин, като малък, как бе? Там всичките задължителни стихотворения в първи класа, всичките задължителни рими, мечка по горската пътечка, която събира клечка, това всичко са го минали въобще. А ти спомниш ли си да си писал такива рими? Сега даваш ли си между другото да пишеш такива рими? Знаеш ли? Знаеш ли, че сега избягвам да пиша рими? Аз въобще избягвам римите като рими. Аз искам, мали, това исках много напред да ти го кажа. Обаче ще ти го кажа сега, защото просто не издържам, бе, човек. Давал съм го за пример. Това е най-великия текст на българска песен, някога правен. Оле, това много... Сега, някой ще каже... Това е много старо. Сега, някой ще каже, без да съм обяснил, някой ще каже, кой бе? Точно студио Хъли е най-велика. С два пистолета в всяка ръка, нали, което не знам каква логика си намерил. Аз после ще разказвам. Никаква логика не съм. Знаеш каква е логиката? Ти, Слави Трифонов, познаваш ли го? Да. Знаеш ли как като тръгне да върши нещо и иска да стане бързо готово и веднага? Това е за вчера. Текстът готов ли е? Готов е, чакай, имам нещо да допълня. Няма, дай тук. Ма имах да доправя една дума. Записахме го вече. Как го записахте? И той го е записал. Как го записахте? Два пистолета в всяка ръка. Аре. И аз после 20 години, 25, обяснявам защо човек е с два пистолета във всяка ръка. Ами защото нямах време да го поправя. Това е тъпата истина. И виж какво оксиморон. Хем казваме, че тук има такава готина грешка. Хем аз казвам, че това в същото време за мен е най-великият текст, някога писан за песен. Защото, и го давам за пример, на всеки мой колега рапър, който сме си говорили за текстове, те масово отбягват да го правим, нали? В смисъл, ти слушаш рап. Слушам рап. Знаеш текстовете. Много слушам рап, да. И нашите, и техните. Дори в един момент слушах рап умишлено и то слушах такива рапъри, нали, на чийто фон дръжето е... Опитвал си да затъпееш? Не, опитвах се да разбера по какъв начин разсъждава човек, когато се опитва да нареди някаква ритмика. Разбираш ли, исках да разбера, има ли логика в ритмиката в правенето на този вид музика. Има си мера. Да, има. Но това трябваше да послушам и по-добри, за да разбера, че всъщност има логика. Но то, нали, хубавото се обяснява и се намира в сравнение с лошото. Да. Винаги, когато съм си говорил с тях за текстове, са ми давали за пример други рапъри за текстове и наричали вашето изкуство чалга, винаги съм давал за пример тази песен, никога не са се замисляли. Ще я пусна и да я чуят и момчетата. Дали забелязват нещо, което на ми прави огромно впечатление? Хуйза! Ние сме лошите в страшния филм. Дай Боже вас и съдбата. Мъжки момчета сме, знаем сами. Ми! Лоши ще бъдем до края. Черните ни дрехи хит дрех от вас. Аз. Колко са бели душите ни. Това ли е първият куплет? Да. Няма рима в цялата песен. Няма рима.
Това е само говорене, брат. Ритмика. И всички го знаят на изус. Причината хората да запомнят текстове е защото нещата са в рими. Причината ние рапърите да правим текстове, които те запомнят, е защото са в рими. Има нещо, всички песни са в рими. Ще стигна до там. Това нещо няма рима. Представи си как някой застава и просто говори, говори, говори. И ти го научаваш като стихотворение. Така, го, так, така е знаят тази песен почти всички в тази държава. Сигурен съм, че на никой не му направи впечатление, че това е просто едно есе върху музика. Защото тук става въпрос за next level лирика и текстописане. Тук говорим за вътрешна ритмика в думите. Това но нещо го няма в нито една песен. Го видя това нещо въобще. Това не се слуха в нито една друга българска песен. Ами това го знаеш, няма. Има, един респект момент... човек за това, уважение до тавана. Респект. Уважение, да, но виж, има това, ако изпадаме от там, това е такава математика, разбира се, не може без емоция, но ти ако видиш, няма рима, но има, да речем, еднакви ударени гласни, именно, които носят вътре, плюс това има едно редуване на гласни, които ти... знаеш каква е моята цел, аз като пиша? Да, имам две цели. И те не са такива, аз не си ги поставям като дай да видя как ще ги изпълня, просто отвътре така ми идва. Нещата трябва да звучат. Ако има метафори, те да са толкова красиви, че никой друг не се е сетил за тях. Ако не, нещата трябва да се кажат абсолютно просто така, както би ги казал, когато се говори с нормални да, хора. Да. Нещата трябва да са просто ясни, а другото е, че думите трябва да следват не някаква измислена линия, нали, както ако си поет, няма да кажеш слънцето изгря, а ще кажеш примерно изгря го, ето, хе-хе-хе, слънцето то. Да, нали, няма никакъв смисъл. Правят го. Колкото моето такова кредо на човек, който пише текстове за песни, защото да пишеш текст за песен е според мен абсолютно различно от това просто да пишеш нещо, което се стои на хартия и се чете. Но та, моето кредо е, нещата трябва да са прости и естествени. И тогава стават такива, че хората ги запомнят, защото все едно някой ти го е казал. Ти не се насилваш като в училище да запомниш някакъв странен ред на думите, някой да е търсил нещо с звуците да си играе и така нататък. И самата рима помага много и за запомнянето. Самия край помага. Да, имаме неща и с рими. Това е особено да, в, това... в началото певците много се плашаха, че няма рими. Човек, това е виш пилотаж, бе. Ми, това, е... това е просто добро познание на езика. Как, в какъвто и стил да пишеш, в... за когото и да пишеш, каквото и да е поискал от теб, ти трябва да си познаваш основния инструмент на работата. Когато пишеш твой инструмент, е, нали, ако си зидаро мазач, там ще са ти мистрията и кофата са върта и всичко това. Ако да, си шофьор, трябва да си знаеш двигателя на колата. Тук трябва да познаеш езика. Трябва да знаеш какво можеш да направиш с него, докъде звучи естествено, къде почва да звучи вече измислено така, че хората да не искат да го слушат. Да. Ей, това като го казваш, кое според тебе в текстовете, аре не мога кажа по-добро, но кое ти се отдава по-лесно да пишеш? Неща, които са много близки до хората, и според теб също така, и кое става повече хит? Неща, които са много близки до хората, или ситуацията, в която им даваш един друг свят, в който да надникнат? Ами и така, знаеш, зависи от музиката, защото да речем, при нас така са се сложили нещата през всичките тия години, че, ще кажа 99-100% от текстовете за песни на Слави и на Кокобен са написани, когато преди това се е появила музиката. Ага. Първо музиката. Винаги е била първо музиката. Никога не е бил текста водещ. И това мен, доколкото ме затруднява като форма, защото да речем, те ти дават едно канто, което вече е измислено. Ти можеш да имаш някаква идея, но ти трябва да го, примерно, ти си представил триъгълниче, те ти дават квадратче. И ти твоето триъгълниче трябва да го опънеш така, че да запълни това квадратче от всякъде. И така, зависи. Аз усещам тяхното настроение. Плюс това, ние си говорим. Нали? Знам как, знам, дори знам в какво настроение е бил човека, когато е композирал тази песен, или когато е отшъл да запише това демо. И това адски много ми помага. В началото си мислех, че може би ще ме ограничава, защото нали, да речем, ти искаш да пишеш за едно нещо, пък музиката те води към друго. Да. Ама то с времето става една ей такава симбиоза. Просто ти знаеш, че не пишеш за себе си, за да го издадеш на книга и да го четете и да кажат, виж човек какво нещо е написал. Да. Ти всъщност го правиш за, айде, че звучи много надуто, но правиш го за общата работа, така за общото дело. Точно това исках да те питам, аз натам исках да те заведа. Да ми обясниш за общото дело. Ами това е песента. Айде, аз разбирам да съм си
някой да съм Леонард Коен, който си хване сам китарата, си измисли мелодия, си напише текст и изпее сам и това ще стане хит. Да. Но това в световната история са малко такива музиканти, които... Ето, виж сега, вие имате в вашия жанр повече от тая свобода да си измислиш едното и другото. Да. Но пък за мен това е някакъв вид такова много хубаво предизвикателство, следно решаваш някаква логическа задачка да наместиш нещата. Факт така е. Това е много интересен такъв пъзел. И на мен ми се появя като пъзел в главата и почвам да го реда, какво да кажа, какво да не кажа, как да го завърта. Ма се тая, не говорим за тази работа. Няма кажи за тази песен, искам да те питам. От толкова много години аз се я слушам. Като си го написал това нещо, чувствали ли сте се целият екип в такава ситуация, че в момента сякаш всички... Така. Всички вие, са против тебе. Всички са против тебе, но казваш и ще видите през раните ни колко са бели душите. Ами знаеш ли, това изчезва със времето, обаче в началото, може би и ти си го усещал по някакъв начин, когато за първ път почваш да се покажеш пред хората, не ти лично да си показваш там творчеството, нещата, които правиш, когато за първ път срещнеш неразбиране, ти имаш два пътя. Или да си кажеш, мамка, никой не ме разбира, аз се отказвам и така нататък. Или да тръгнеш на пук, нали? Обаче има едно такова посредата, да ти кажеш, добре, не ми пука вие как реагирате, обаче аз искам да знаете, че не сме пък чак такива някакви гадове зли, каквито вие искате да ни виждате. Е, това е много интересно, брат. Ако го кажа в прав текст, ще излезе, едно се оправдаваш. Ама не може. И затова трябва да се направи баланс. Еми, то какъв баланс? Ти кажеш, добре, айде, лошо сме, гледаме както ме искаш, обаче, нали, в някакъв момент ще видиш, че отвънка мога съм един, отвътре съм друг. То кой не е така? Всеки е така. Еми... И точно това исках да кажа. Тук идва припознаването. Тук идва припознаването на слушателя, на зрителя, даже на това нещо. Той, ами той аз е пак такъв... ти казах, трябва да се пише така, че хората да се виждат в тия песни. Да. Даже знаеш колко сме си говорили и за по-последните неща. Неща, които да речем хората от чисто музикантска гледна точка не очакват да станат хитове, а пък те вземат, че стават. Защо? Защото аз много пъти съм го казал това нещо. Представи си, че един човек иска да каже на друг човек нещо, ама да речем или не намира думите, да, или не разсъждава по това. Изведнъж чува една песен, която казва всичко, което той по простия начин би си казал. Да. И тогава най-лесното е просто да се обади някой да каже, гледай сега какво ще пусна. Да, или чуй това нещо. Да. И това е. И тогава ти си доволен. Дет се вика, бил си преводач между двама души, дет не са си намерили думите. И това е едно от основните неща, които превръща песните в хитове. Когато кажеш нещо, което те не могат да намерят думите. И хората трябва да го разберат. Или да, нали, другия вид хитове са, или нищо да не разберат, ама не всеки мога да направи Гангнам Стайл, нали? Ето това исках да кажа. Не знам корейски просто, разбираш ли? А между другото, като казваме езици, колко езика знаеш? Не са малко. Така да го кажа. Френски? Френски знам. Български? Слава Богу, да. Слава Богу, продължавам да го уча. От тия славянските? Ами, в университет се наложи да уча полски, понеже трябваше да се избера такъв език. И аз, да, получу. Руски говоря, разбира се, защото на времето всички трябваше да учим руски. Да. Покрай руския ми стана интересно, напоследък понаучих и украински, много хубав език. Украински? Да, и трябва да ти кажа, че на повечето славянски езици бих могъл да се изразя, но да речем, че ситуацията с някой от тях е такава, разбирам всичко, което ми се говори, но не мога да отговоря така богато, както бих искал да... Основното, което пише в интернет, че си направил, е около 70-80% от песните на Слави. Худем, не вие имате 20 албума, да, това са около 200 песни. Да. Да. И аз с моя късмет, понеже не мога точност да намеря, не толкова, така е математиката. Са 20 по 10, там по 15. И аз, ако опитам с точност да ти кажа, ето, тази песен искам да говорим, съм сигурен, ще кажеш. А, за повечето си спомням. Тя не е моя. А, да, има и такива дето да. С... Е, сега има 10 песни, които не са твои, аз ще отцела една от тях. Кажи. Ай, искам да те питам за тях. Цвете мое. Георги Мачургов. Ето, видя ли? Айде, не, това го знаех. Георги Мачургов. Да, жива рана. Мое. Стига, бе, да, майка. Искаш да не е мое? Не, исках, да, исках да е мое. Жива рана, исках да е мое. Истина ли е, че Годжи беше тук при мен? И Годжи каза, че тази песен е писана изобщо като проект за Слави и Звезди от Ахат. Да. Първо, второ, тя беше писана тогава, имаше някакъв такъв случай, беше се случило нещо, някакъв криминален случай с едно момиче, нещо, беше грозна история. Тогава Слави беше казал, що да не направим песен, в която да се разказва историята за това момиче. И слушай, бяхме я направили. Но тъй като аз не съм много бърз в писането, понякога това ми отнема по няколко седмици. Не е важно, ние говорим кой колко е добър, не колко бърз. Случай беше очумял тогава и той тогава каза, да, ама... Дали пък да не направим друг текст? И аз тогава
си към леде, значи това седя, го мисли, го пишу. Наистина, аз знаех, че с предния вариант нямаше да стане хубаво. Аз знам, че седна и почна да го мисля като, като работа. Дай сега тук, това трябва така да се запълни тук. И знам, че няма да стане. Да, да, да. И тогава, така, жива рана, когато казахме, че няма да е този текст, който бяхме подготвили, а утре трябва да запишем някакъв друг текст. Айде, пак утре. Тогава имахме един офис в една малка уличка зад университета, която имаше една малка, много удобна записане стаичка, която обаче беше стаичката на счетоводителката, и аз издевах, ако не я няма, влизах там, заключах се. И сядаш и почваш. И иначе за около 2 часа, тогава, в смисъл, имах си вече нещо в главата и си казах, добре, тогава нека се опитаме тази идея да я сложим върху така разкорената вече тази плоскост. Е, да, ма ти какво, къде слушаш? В смисъл, ти докато пишеш текстовете... На времето, когато нямаше такива неща... Ето, това искам да кажа. Как запомниш ти кантото? Защото те трябва си много конкретен. Това е рамката, да, виж, която пишеш. Да, виж, запомнято много. Ако аз това го правя, когато ми дадат песен, върху която трябва да работя, аз първо чувам един път и оставам на страна. Един единствен път слушам. Така ли? Не си я пускаш овър и овър? Не, когато реша, че ми се е появило нещо за нея в главата, си я пускам няколко пъти. Просто е така да запомня математиката, структурата. Да. След което почвам си пиша и си... Нали, вече там имаш някакви неща, трябва да нагласиш нещо, не си запомнил. Аз се опитвам да запомня. Да. От първия път. Но в началото демо записите ми се даваха на една касета. Мале, това е убийство, човек. Аз имах един Walkman. Значи да имаш Walkman беше... Да, Walkman. Извинявай. Улица, аз после не всеки Walkman може да има Walkman. Газари. И отивах в едно кафе, където си слагах слушалките с една тетрадчица. Си пусках демото. В кафе ли? Да, навънка. Ние живеехме, когато започнах да пиша за Куко Бен, живеехме в студентски град в една стая. Тогава имахме едно дете само. Аз смятам, аз жена ми едно дете. Стаята, тя беше, водеше се семейна, което означаваше, че имаше малко коридорче с кухня. Мали, да. И докато жена ми приспива щерката в стаята, аз на едно малко трикрако столче такова, да, селско, което тя ми беше подарила, седа с една тетрадка. Седи с Walkman на ушите. И се опитвам нещо да си напиша и да си направя. Стига. И аз тогава обичам да... И това се случва по... между кухнята реално и туалетната. Между кухнята, това... да, то коридор е тук, кухнята тук е туалетната. Да, то това и е, то е студентските общежития. И първите текстове са написани точно в една такава хубава обстановка. И вече, нали, ако имаш на другия ден пари да отидеш да стоиш 3 часа в някое кафе без да те изгонят. Мали, леко нещо. И сядах си това, но беше много сложно да си извадиш структурата на текста, защото ли ти пускаш, спираш, пускаш, спираш, то с тая касета, къде напред, къде назад, тя се изтръка, па къде се скъса. Да, лента, да. Но аз тия касети си ги пазя. Пази си тия. Още почнахме с дискове да работим. И накрая, слава богу, дойдоха MP3-ките, които... Да, дискмена, от дискмена на MP3-ката. И вече там можеш да си пуснеш, да си слушаш. Но това е техническата работа, нали, която деца вика, публиката, слава богу, не вижда. Добре, да, как се появява самата идея за жива рана, като текст. Не знам. Защото аз там ти казвам, оставяш музиката, ти говори... Тя е много поетична. Това е, може би, една от най-поетичните песни, дето си писал за Слави, нали? Изобщо самите изразни средства, нали? Устните хапя до кръв и ръцете си мразя и... Въобще... Ами знаеш ли, аз тогава си мислях, че това са неща, ти които... Ти си много по тия неща. Ти много обичаш такива леко да има садизъм. Ето едно... Не е садизъм. Сега ще кажа още нещо, което много се радвам, че някой въобще го е забелязал в това нещо. Казват се такива... Айде, ако говорим за литературна теория, аз ще ги нарека такива... Да. Архетипни ценности. Нали? Ти трябва да говориш за най-базовите неща, които един човек може да усеща. Седно дали живее в 100-ната година преди новата ера или в 21 век. Да, и това стига. Човека, когато има един вид усещания, той има един вид реакции. Седно дали живее в Америка, в България, в Америка. Когато ти си един мъж, който се държава така, че след това му остава само да си хапе устните до кръв и да... Той, ти го казваш, аз правя това, а не казваш... О, ти изчезна и моя така, ден. Магната, и да, да ти... моя ден се замъгли, а ти се превърна в едно бледо сияние, което. И това е. Да, за мен това е точно тази поезия. Ние викаме в нощта. Да, ти говориш с архетипните, с най-базовите неща, които един човек може да усети. Какви са те? Един човек какво усеща? Усеща радост, болка. Ако си прехапеш устните, ще видиш кръв, нали, да, няма да кажеш, живота изтича от мен. Какво изтича? Искаш да ми кажеш, че през цялото това време, в което си трупал знания литературни, или изобщо като думи, като набор речник, истината почва да се крие в упростяването. Колкото по-просто кажеш, ти можеш да ги кажеш просто с красиви думи.
Е, да, да, ма за но, да разбереш. Но когато те боли, трябва да кажеш, че те боли. Да. Когато обичаш някой, трябва да му кажеш, че го обичаш. Когато някой те ядосал, трябва да му кажеш, че те ядосал. А не да тръгнеш да криеш всичко това за такива метафори, от които накрая човека ще изслушаш какво беше. Да, какво беше. Да. Трябва да е, когато, особено в такъв вид творчество, когато става дума за емоции, защото една песен в крайна сметка се ражда за да предизвика емоции. Ти не да правиш с тази цел, за кого го правиш още? И това е все едно да произвеждаш автомобили, които стоят много хубаво, когато са паркирани или нещо е такова. Да, аз имам 2-3 такива. Не, като да няма мнение. Между другото, знаеш кое много, много съм ви завиждал и то махич неблагородно, че всички в този екип сте достигнали точно до тая мисъл, която аз си обяснявам по този начин, последния начин. Ако ти пишеш текстове твърде извисени, твърде поетични, да кажем, тук, за главата, много, за главоблъсканица, което е много присъщо за хип-хопа, което е много присъщо за джаза, ей, за блуза. Да, да кажем, ако го пишеш твърде много за тук, да, всичко друго да остава. Ако го правите твърде много за тук, за под кръста, надолу, да, малко, амет, тук, лиде, тогава пак, чуке, не, тогава пак не става. Тогава не става. И виж колко бързо интересно е показано в човешкото тяло това, което правите вие. Ако просто го направиш малко по-сложно от това да не е точно за кръста и дойде нагоре и го свалиш от това да не е твърде сложно, виж точно къде се озовава майка му стара. Да, право в душата ви. Сега ще стигнем до чакрите, нали тук? Не, няма стигаме до чакрите, просто искам да кажа, че нещата са в баланса. Така е. В простотията от кръста надолу я дигаш малко нагоре, чисто музикански, да не е, да не е глупаво, е, което го прави Евгений и всички останали по пътеката, а пък ти го сваляш, имайки капацитета. Правенето на песни въобще, не само текстовете, и правенето на музика. Когато ти общуваш по този начин с хората, било то, нали, айде да не говорим с публиката си, просто ти си избрал да се изразяваш чрез правене на песни. Нали, песента, тя си включва музиката, текста, всичкото. Това е като си говори с хората нормално. Ти не винаги водиш разговори само на висок език, само на високи теми. Понякога си говорите просто ти. Елементарно някой си разказва. Но мисълта ми е, че има текстове, когато една песен си е направил в момент, в който искаш да се шегуваш. Ти знаеш ли, че в първия ни там албум, той Рома ТВ в жълта книжка, има текстове, които те са писани на шега, хората ги възприемаха на сериозно. В Рома ТВ никой не си спомня, че всичките тия за крадец не ставаш сина и така нататък. Исках много да говорим за тази песен, да знаеш. Ти знаеш, че мен ми се повръщаше от тази песен. Много искам да говорим за тази песен. Ми дай да говорим тогава. Човек, това е велико. Защо подявалите? Към кого е това обращение? Значи, тук съм убеден, че това не е... Много преди да има Куко Бенд в сегашния си състав и в формата, в който това е една група, с която Слава Трифонов работи и която работи в симбиоза с всичко, което се прави в шоуто и така нататък. И в студентското предаване Куко имаше едни скетчове, в които просто имаше двама цигани, които нещо пееха и от време на време това беше така наречената рубрика Рома ТВ. Здравейте всички роми, ромарио, рим и така нататък. И това беше просто, това бяха няколко песни, направени в роля да се изпълняват от тази група по разни спектакли и така нататък. Тончо Слави, Марта. Да, да. И това са все едно песни, писани за спектакъл, за хора, които са в роля. Да. И аз така си ги възприемах като песни, които трябва да се пеят от образи. Като Гацо Бацов. И когато един ден се прибрах едно лято в Бургас и от всяка отворена врата на кола, която разполагаше с касетофон, което тогава беше много баровско, звучеше за крадец не ставаш сине, много лошо ми стана. Викам, какво правих ми? Аз го помня, това беше на всяка. И почнах се ядосам на хората и викам, добре се, тие не разбират ли, че това не е песен за слушане? Не, това не е песен за слушане. Това не е песен правена, за да е песен. Това е част от спектакъл. Това, тия хора са в роля. Те, и направо ми идваше да спираме да обяснявам. А те това не го пеят, разбираш ли? Това не е на сериозно. Ужас, ба. Ти се обяснявай. Кой се обяснява? Как си го направи, кой се обяснява? По-лошо ми ставаше като човек. Да, бе, има ли си такива песни, които като ги направиш, освен тази, примерно, Ръгичушки в Боба, да кажем, ги направиш и после си такъв, аз сега хой се обяснява, какво сме казали. Има ли си некоя песен? Има са хора, които са виждали нещо да съвсем друго. Ето това искам да кажа, да. Не искам това да кажа, ама. Малко е хубаво обяснението, викаш да. Да, това исках да кажа. Да, но пък ако нещо не ти хареса, почва се обясняваш. Не, бе, не е така. И като ти казват ми как и за какво написа тази песен, викаш,
Стой. Именно. Например, виж колко е интересно. Аз говоря с теб, като смятам, че ти си човек, който е написал най-хубавите български... Не. Чакай, остави ме да си кажа. Не. Човек, който е написал най-хубавите български текстове в тия последното поколение. Смятам, че и на графа някои неща са просто феноменални. И това са едни от нещата. Вие, Любо Киров и графа, написахте едни от най-феноменалните неща, които излизаха през от 2000-та насам, пък и малко преди това. И виж какъв оксиморон, брате. Ти си написал едни от най-хубавите песни, като аз съм написал най-тъпата българска песен, знаеш? Коя? Коя най-тъпата българска песен? Импровизирай. Да бъдем дипломати, да не обидим някой, но със сигурност няма се сета за твоя песен. Коя е най-тъпата българска песен? Ама най-тъпата българска песен. Ох, не дей, че днеска си говорихме за песента Льох или Льох и аз са така. И се опитвах да разбера и си викам, добре, на кого му е дошло в главата да го измисли това нещо. Еми, случва се, слушал ли си неща на Трик, примерно на Етиен Леви? Да, и там как се случват, не знам, ети много те обичам, братко, ама нали са? Да, има. Не, виж, когато пишеш, знаеш, попадал съм на певци и това е много странно. И аз съм отказал да работя втори път с тях, които певци много добри. Техници, нали, в гласа, жестоки. И ти го питаш, добре, правим текст за музика, която, нали, ти си поискал, аз да ти напиша. Добре, супер. Кво ти е настроението? За какво искаш да се пее вътре? Нали, какво искаш да разкажем? Кво... А, брат, семия тая, дай да има повече гласен, си покажа гласа. Семия тая, какво ще, за какво ще бъде текст? Да има, да има. Викаш, добре, чакай, не те ли интересува за какво ще пееш? Не. Той иска да си покаже гласа, човек. Кой? Дай пример. Кой? Няма ти кой, го казва. Че... Кажи ми кой е, кажи как се казва. Ще бъда дипломат, няма го казва. Той се излага очевидно. Не един. Тук казваш, Слави ти дава пример с негова рима. Да. И ти кажеш, като слушаме съвременната българска музика, така, примерно, и даваш пример с тази песен. А, вече съм дал пример. Трайно си слушал някоя песен на Коко Бен. Какво? Да, кажи го. Имало ли някоя, която те е впечатлила по някакъв особен начин, която си запомнил заради... Да, има една. Стига, бе. Да. Тази ми е една... даже ми е, може би, най-любимата песен. Да? Сватба. Сватба е написана в студентски град в коридорчето на трикрахото столче. Би ли ми разказал? Ами тогава решихме, че в този албум ще се пее за неща, които се случват така или иначе в живота на човека. Нали? Раждане, сватба, смърт. Много красиво. Тогава песен. Така популярното ходене в казармата, което вие, младежи, пропуснахте. О, аз бях последния набор, не дей така. Ти не знам, ходи ли? Не, виж, аз не можах да отида, защото 2000-та, когато трябваше... Иначе знаеш да ни нагласиш нас! Знам. Отмениха казармата 2000-та година и тогава до 27 години можеха. Те викат, пък аз така и не си завърших висшето образование с тази цел. Нали, бавех се, защото докато завършиш, не мога. Така, и аз докато завърша, те пък отмениха казармата, аз викам, те така и така отмениха, аз за какво завършвам. Да, какво да правим, бе? И сега нямам висше образование. Между другото, ти нямаш висше. Не, нямам. Слави няма. Не, те му даваха там в предаването. Има. Не, в предаването има, взе си изпита в консерватория. Да, взе го, да, ма беше на 73. Бях прият в консерваторията, боже, бях прият в Сорбоната през 92-а година. Не заминах и виж всичко това ми се случи, само защото не заминах. Обаче па нямам висше образование. Виж какъв съм по-. Чакай сега, това не е проблем. Между другото, мен прави впечатление. Ама мен не ми е проблем, аз ще го настоя нещо. И годжи няма. Така ли? Божески хора, що имам без висше образование. Боже, смятай. И годжи каза, че не е завършил. И ти каза, че не си завършил. Слави е завърши, защото стана Слави Трифонов, имаше предаване по BTV и беше му на гости Лоренцо Ламос и му купи мотора. И защото... Искаш да кажа, че трябва да завърши. Трябва да купа мотор, за да завърши. Да, според мен завърши, защото купи мотора на Лоренцо Ламос. Имах един, ама го давах. Еми, значи няма завърши. То тогава, така, в този албум решихме да има такива песни, които да са посветени. Нали, които пак тогава дори песните, които пишехме, тестовете, музиката, която се правеше, беше в духа на предаването на Куко, после на каналето на Хъшва смисъл. Особено песните, които се правеха в Куко, те се правеха с идеята, че ще носят някаква шега в себе си, че ще носят някаква намигване. Ирония, да. Това очакват. Но за мен това беше тогава пак шок в един момент, когато видях, че тези песни, вече нали, шок в добра посока, да, че се приемат като песни. Като песни, извадени от контекста на някакъв спектакъл, извадени от контекста на това, че ги пеят някакви герои в някакъв момент. Аз имам един проблем. Аз не мога да си спомням текстове на мои песни, ако няма музика. Ага. Никога. Сега, примерно, която и да е наша популярна песен, yes, аз трудно мога да спомням. Аз си спомням да кажем само от Хайвера ОАОЕ. Не е малко. Еми малко есенцията е. Есенцията на да, но си спомням, не мога да си спомня текстовете. И сега, например,
песента Сватба. Mm-hmm. Там така хубаво си оплел. Ти спомниш си ги между другото текстовете без някой музика? Някой си ги спомням. Да, някой си аз ги спомням. Нито една. Остави това, ми дори си спомням момента, в който ги пиша и е така ми е, как се казва, механично, ако ми изключат мозъка, сигурно ръцете ми ще ги възпроизведат. Като... Би го направил пак? Да, не знам защо. Така имам от, някаква така памет. От Демек искаш да ми кажеш, че самата песен Сватба ти е написа, си е написал вече женен. Тетрадка. Да, вече женен. Е, това ли са били думите, които би искал да кажеш? Примерно, ако в България имаше обеди като някога на... Да, знаеш ли, виж, аз това дори на жена ми не съм го казал. Това бих го казал, защото ние много като е малки лапета се оженихме така някакси между другото и набързо. И тогава нямам спомена за мой срам да съм говорил някакви красиви неща и така нататък. Така че, нали, аз рядко казвам тая песен е за тебе, тая песен е за тебе, тая за тоя, тая зония, но в този случай... След всичките тия години по-късно. Да. Виса, и казвам това нещо и държа цигара в ръката и тя сега, ако гледаш, ще каже, дори като говориш това нещо, пак пушиш на вите кари, спреш да пушиш. Е, да, да, ама, човек, изобщо самата идея планината ми е майка, а баща ми буен вятър беше, стига, бе, ще взема облаци, буз, с тях ще те покрият. Винаги съм харесвал начина, по който се говори в... Много ми хареса как си оплел природата, да. Да, ами, аз тогава, често казано, си представях неща, които... То може би не е хубаво да разкажеш така историята на някоя песен, за да не развалиш внушението. Но аз тогава помня как стоя на това трикрако столче и си мисля, нали, аз като аз, откъде съм се появил, как... Целият ми род е събран от какви ли не краища на България. Да. И това си представях. Нали? От Дунава, там слязал от Дунава баща ми едните. Много яко. Представях се на дядо ми как бягат 12-та година от Средиземноморието, от Одринска Тракия. И едни от тук едни, за да се съберат някъде най-накрая в Бургас. Едни от едно море, едни от една река, от планина, пък другите дошли от не знам си къде. Не, много яко. И си казваш, дали в един момент, когато все пак трябва да имаш един малко по-особен поглед към нещата, за да не си кажеш аз па съм от къде ли, не? И си кажеш, да. Че аз съм от река, от море, от планина. Да го откриш като плюс, искаш да кажеш. Да. Да не те е срам да мислиш в да. Понякога в образи, в метафори. Що да те е страх това да не... И това е още по-яко историята. И всъщност първите редове на тая песен от това нещо ми хрумнаха. Стига, бе, братле. И... Сакът се замисла е гати. Сега звучи още по-яко това. Хем имаш нещо лично вътре. Хем действително важи така за всички ли? Хора. Добре, да кажем, че е така. Mm. Действително така ли? Майка ти ли от планината? Не, майка ми от Бургас. Но тя не, е родена. Нали в песента да. Е планината, е, ми не, и това, е това майка. Това е само в песента, нали? Но ти в един момент показваш, че ти си роден от всичко около тебе. Именно. И... Нали, че ти си част от всичкото това. Добре, да защо завърши с ей такъв съм, сам ти казвам. Ами за да те знае, че си, че може да си и такъв и такъв. Един ден ще си вятър, другия ден ще си слънце, един ден си планина, другия ден ще си човек. Еми е за това тази песен ми любим. Често ти кам, основното, което ми... Ти си признаваш предварително, нали? Дете се вика не следварително и така казваш. Може би това ме кара, това да ми стане любимата песен, нали, ваша. Защото, имайки преди всичко, И то е толкова много, тук говорим за планини, за гори, за реки, за вятъра, за облаците. И накрая, ей, такъв съм, сам ти кам. Как сам ти описа планетата? пак ще стигам до началото, до архетипните такива да. Стойности, до нещата, които всеки човек във всяко време, когато и да е роден през съществуването на планетата Земя, е можел да усети. Все едно, пак ти казвам, все едно дали живееш в Америка и си милионер, все едно дали живееш в Африка преди 500 години. На всяка има вятър. Болката, радостта, любовта, вятъра, слънцето, вълните са неща, които ти ще ги усетиш независимо от това. Нали, независимо от културните ти наслагвания, независимо от социалния ти статус и така нататък. Нали, аз не обичам да имам текстове, в които човека да е различен, да проявява черти различни от тези, които би проявил човека и такъв, ако застане дет се вика на полето гол и боси. Именно. Нали, ти няма да кажеш, о, аз имам това и това. Аз така. Въобще няма никакво значение. Това е друг жанр вече, да. Но когато искаш да говориш за чувства, ти трябва да говориш за това, което имаш вътре в себе си, а не това, което имаш отвънка. Не проведохме тоя разговор едни 10 години преди там. Аз 10 години, докато пиша текстове и се уча, винаги това съм стремял. Стремял съм се, нали, да изчиствам ненужните неща в текстовете си.
Обаче виж колко е било елементарно. То не е било ненужните неща в текста. То е било ненужните неща в твоите възприятия. Във възприятия. Така е, факт. Спокойно. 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 Ще станеш на 50, ще почнеш да пишеш за... Не, няма да почнеш да пишеш реклами за простата алармирана. Коя песен би искал да беше премълчана, да не беше изпявана? Може би заради ефекта, който е създала, или може би заради неразбирането, което е създала. Никоя. Или пък може би заради никоя. Разбирането, което е създала. Никоя. Нямаш такава, нали? Не се отричаш. Никоя. Това е велико. Никоя. Защо всички хора така казват, бе? Ами защото това какво знаеш? Това означава да кажеш, че се отричаш от себе си в някакъв момент. Та, сигурно има такива моменти в живота на човека, но да чукне на дърво. Ей, никога не се е налагало. Да се отричаш от себе си. Виж как хубаво казвам. Ти си го написал това, ти си да го напишеш, си го мислил по някакъв имам начин. Имам страшен въпрос по тази тема. Да се отричаш от себе си. Mm-hmm. Какво означава сега? Спомниш ли си песента, която написахте за правителството? Слави, има един единствен рап, бе, бате. Как коя? Има си рап човека. Няма такава държава. Да, ти ли писал? Иво Сиромахов. На Иво ли е? Да. Добре, не е сега този въпрос. За... Няма такава държава относно mm-hmm. песента. Сега обаче има такъв народ. Ето този обрат на речта и тази, как се казва, метафора се появи още тогава. Просто малко по-късно беше споделена с публиката. Страхотно. Фразата няма така държава, но има такъв народ се появи още тогава. Готов ли си сега да влезнете в политиката и аз да изпея колко сте тъпи политици? Това как ще го приемеш? Сега, ако дойде другия... Слушай, ако човек, който не се занимава професионално с това нещо и го приема като още едно задължение, да, което е стигнал, нали, до възраст и до разбиране, че би могъл да направи, нали, ти не представяш да бъдеш това, което си, не представяш да бъдеш себе си. Така ти е. Просто поемаш още нещо, което мислиш, че ще бъдеш полезен да направиш. Ако в момента, в който някой прецени, че ти не го правиш правилно, при положение, че ти цял живот си казал, че най-важното е това да се изразява свободно и да има свободата да кажеш, колкото мислиш. Това е основната битка. Тогава най-естественото е да приемеш, когато някой друг ти може да мисли, че ти си прав. Но ако някой друг мисли, че ти не си направил това, което трябва или което, да, то очаква от тебе, ти си дължен да го чуеш. Хубаво и ще ти викат, и ще ти викат защо така. Но ако е знанията му относно материята, поради която ти си сбъркал, в нещо, то няма никакви знания върху тази материя. Обаче просто така го смята. Ако ти наистина си сбъркал, няма значение човек какви знания има срещу тебе. Ако ти си чувстваш, че си направил грешка... Да, но вие когато го казахте това по текст на Иво Сиромахов... Това не е грешка. Не е грешка, но вие знаехте, че те са сбъркали. Ти описваш, как се казва, един момент от, нали, всяка система в нашата вселена е динамична. Тя не стои така в един момент. Така. Дори да се вика една Хеопсова пирамида, която стои и тя се поразрушава от вятъра и от... Дъжда. Смисъл, факт. Ти описваш един момент и какво тогава логичното е ти, ако си изпял това нещо, ти да си антитезата. Когато ти произнасяш едно нещо, ти го казваш или защото мислиш по същия начин и, да, го потвърждаваш, или защото го казваш, за да го посочиш и да кажеш, това не бива да е така. Къде живее малката ти дъщеря? В момента малката ми дъщеря е студентка в Лондон. А, да. По принцип. Аха. Но понеже знаеш, че в момента в Лондон... Няма как се прибере, да. Добре, да. Тя учише ли в Лондон, когато направихте концерта в Auto Arena? А, не. Не е учила. Коя година беше това? Аз преди 3 май. Да, значи още 3 не беше. 3 или 4 години. Да, още не беше. Не. Не беше? Не. Ти ходи ли на този концерт? Не. Ето това искам да не попитам. Сега остави ме. Служи сега. Така. Може ли наистина да ми кажеш? Ама наистина. Да. Не си ходил на концерт ваш да го гледаш на живо? От кога? Ходил съм на много наши концерти, но никога не съм ги гледал отпред. Да, именно. Суеверен съм. Стига, бе! Не гледам наши концерти от залата. Виждал съм по време на турнетата как изглежда сцената ни, само ако на някой от последните концерти някой ми връчи фотоапарата си или телефона си и каже, моля, се снимаме как съм на сцената. Не гледам наши концерти от залата. От 92-а или началото на 3-та, забравих коя беше година, когато... Чакай, аз съм бил на една или две. Какво? Стига години! Да. Аз съм 91-а. Да, тогава в Куку правихме нещо, едно връчване на награди годишни на предаването Куку. Втората Куку академия беше това, да, нещо. Да, да. Когато Слави и Зоека трябваше да изпеят песента Дулсинея. Не, кай честно, за на НАТО. Да, и...
Слави си забрави текста. И аз тогава бях в залата, гледах като зрител, ма така седнал, нали, с жена ми, с която даже май още не бяхме жени. Супрузи, просто кажа, да. Аз ще се похваля тук, моята песен ще е. И той я забрави. Забрави с текста. И аз реших, че аз съм на кръг, че ако съм вършил някаква работа за нещо, не мога да го гледам като зрител. Ти си решил, че ти си виновен за това, че... В този момент реших, че аз съм на време за Слави и Слави вече... Добре, че беше записано на репетиция това нещото, после в телевизионния вариант се сложи правилното нещо. И от тогава, каквото и да, всичко наше, аз го гледам само иззад кулисите. Имаме концерти, които аз не ги знам как изглеждат от Арена Армеец, аз или стадион Васил Левски, аз съм го гледал само. Не знам как изглежда сцената. Добре, че после пускат в YouTube някакви кадри. Да видим. За кого става? Всички гледаме, всички пишеме. Под всички визирам един приятел. Добре, да, окей, визирам себе си. Ага. Аз пиша текстове, за да мога да видя как един ден ще излезна някъде. И ще стане време да го кажа това нещо. Чакай, не забравяй, че аз стоейки... И те са такива. Искаш да се видиш устрани. Не. И те хората го пеят. Чакай, аз това съм го виждал. Не забравяй, че аз стоейки зад кулисите, аз виждам всъщност публиката. И всъщност аз разбирам как вървят нещата и как става, гледайки... Оф, знаеш какво е... Защото аз знам, че хората, които са на сцената, и нашите хора, знам, че те няма да сбъркат никога. Ама знаеш какво е, разбирам и усещам. Разбирам за сцената, усещам отпред. Ама аз ги виждам, аз го усещам. Ти дори когато си за сцената, чуваш как хората почват да пеят със Слави някаква песен и някаква част от мозъка ти казва, охо, това съм го написал аз. Охо. И те го знаят на Исус. И следващото ме си кажеш, добре, тия хора, защо го знаят това нещо? Какво ги е накарало да го знаят? Това дар ли е, човек? Какво е това според не знам. Що се появява това в живота? Що се появява ми? Това е, кой може да ти каже? Що едни хора могат да месят хляб, други не могат? Що едни могат да строят къщи, други не могат? Спомнеш ли си първата песен, която ти направи това впечатление, която я чу някъде на живо? Хората да я пеят и да кажеш, стига бе, е така да се оглеш. Знаеш, не помня хора. Първата, обаче помня точно това усещане, че направо те хваща страх и си казваш, трябва да внимаваш с думите, защото това... Това беше първата това ми мисъл и на мене. Когато чух, когато просто оставих микрофона и чух хората пет и бях такъв... И си викаш, значи нещо ги е накарало. Но ти това си го мислиш после, нали? В момента само усещаш тая енергия и само не ти кажа, нещо отбелязва така цак и си кажеш, опа, това нещо ги е накарало да запомня това нещо и да го... И виждаш тази емоция и си кажеш, значи... Трябва да съм много внимателен. Е, това си помислих. И между другото тогава, спокойно мога да го заявя, че тогава изчезнаха зъбите в това нещата, които пиша. И съм се чудил, абе, дали това не беше момента, който не трябваше да чувам. Защото... Не, виж, тук не си много прав, ако си мислиш, че това, че знаеш, че хората те слушат, ще ти скупи по някакъв начин писането и творчеството. Кам ти откровен, да, обаче не бива. При мене го скупи, не бива, защото не само, и нали у нас стигма българска така, изпълнител трябва да възпитава. Сега извинявай, ние сме станали мама, тати и изпълнителите в интернет. Това сме възпитателните органи в България. Нали, и, това изпълнителите трябва атака... да възпитава е малко... Нали, в крайна сметка, изпълнителят трябва да възпитава, ако пее детски песнички за деца до 10 години. От там нататък човек е достатъчно голям, за да прецени за какво става дума. А ако не е, родителите са за това, за да помогнат в разбиране. Чакай, те слагат основата. Айде, ако ще си говорим като родители, нали, и така нататък. Ако ще чакаш на училището и на някой, дето пее песен да ти възпита детето. А не само аз го ще чекам на Криско да каже на детето ми как да. Такова, нали, съм го загазил много. Обаче не знам защо тия хора в момента, в който ние кажем дупецици в интернет, аз съм в интернет, мога да го кажа. Дупецици! Дупецици! Зле ли вие вече? Разбираш ли? И те такива. Ама тото го каза, всякакъв пример дава на децата. Абе, я пошлете си давате вие пример на вашите деца. Говори си ти с аз ще дам пример на моето дете. Така е. Нали? Да. Обаче, другия това... вариант е да ограничиш IP-то на тото в компютъра си и детето да мога да гледам. Но искам да кажа друго. Когато видях аз как реагираха хората, когато за първи път на такъв по-голем концерт те започнаха да пеят всички наши неща, си казах, май верно трябва внимавам. И тогава започнах да пея, тук сме само муха и вера. Ама виж сега, тук има и друго. Понякога има провокация, понякога правиш нещо, което знаеш, че ще подразни и трябва да го направиш, за да разбереш дали си на прав път. Примерно понякога нещо те дразни или имаш някаква мисля и си кажеш, добре, само аз си мисля по този начин. Така е. И в момента, в който ти правиш песни, този начин да го провериш е като направиш такава песен някаква. Шапка долу на Гери Никозата. Така че... Това решение за яката допара е точно такова. Ето, провокираш.
не само провокира, прави го със самочувствие. Шапка долу за това, защото аз не би го направил. Ако това ще зарадва, правиш го. Като виж, че радва и други хора, значи не си сбъркал. Със сигурно ще има такива, дето за всичко ще кажат, о, защо направихте това? Защо направихте това? Случва ли ти се на тебе това? О, да. Да дойде някой да те попита и ви? Да, това за какво? Аз и да, имам си така смисъл, как се казва, повечето от приятелите ми, от хората, които се контактувам извън работа и така нататък, слушат, да речем, музика различна от тази и понякога има. Това пък сега за какво? Това пък какво е? Мале, чувство ли се недооценен така? Недооценен ли? Не, чакай, в момента, в който тръгнеш да търсиш оценка, вече се свършва. Си загубен, това, нали? Да. Ето това е нещо, което трябва много да се... Тя попреш нещо да загубена кауза. Нали? От обменено писмо. Да. И според мен това е нещо, което трябва да кажем. Аз знам, че това нещо ще го гледат много хора, които искат да пишат музика, които искат да пишат текстове. И сега в един момент тук им се явява Ивайло Войчев и тези такива. Ако това не гледам, какво ще гледам? Даже виж, че аз самия в предаването по време се замислих защо преди 10 години не го гледах това. Това е нещо, което искам наистина да им го кажем, защото аз съм стигнал до същата мисъл. Ако ще тръгнем да се влияваме от това дали някой ще го хареса, дали не, са загубени. Да, ако това ти е първата мисъл, дали ще го харесат или не, еми тогава ходи да правиш банички, защото там най-лесно разбираш дали ги харесват или не. Веднага. Разбира се, веднага. Докато тук, виж, въобще с писането и с песните е много сложно, защото ти можеш да направиш нещо в едно настроение, в което ще го харесат хората, които в момента са в това настроение или мислят за тия неща. Може да има други, дето в момента въобще не има ти там нещо да скърбиш за нещо, късаш си ризата. Може да има някакви щастливи хора в този момент, които си казват, бати, просто тията това пазакува. Да, това се е случвало много често на всички. Да. Така че. Ти, когато Слави е в дадени ситуации, дадени емоционални усещания, за които не ти е споделил. Но ти е трябвало в този период да пишеш песен. Усещал ли си го това? Да, мисля, че да. В по-голяма част от случаите мисля, че да. Си го целувал. Да, и това става така доста силни неща се получават тогава. Защото аз смятам, че когато един изпълнител пее това, което много вярва, тогава се получава много силна емоция. Ама виж, ние с него много си говорим. По принцип, наистина си говорим и когато, особено има моменти, в които аз самия знам, че трябва да задълбая малко повече, за да разбера някакво настроение или някаква мисъл. И това винаги е полезно. Пък има моменти, в които ти усещаш самата песен или самата музика е такава, че ти си толкова, който трябва да създаде настроението. Но пък има такива, които си идват с нещо, което ти трябва да копаеш малко по-дълбоко, да копнеш, за да разбереш, че човек иска да каже нещо. Плюс това има друго. Първо, че си говорим, нали, че на някакво емоционално равнище имаме, слава Богу, така разбиране за... Да речем, мислиш в еднакви категории, в еднакви моменти. Бе, имаме обща кодировка, деца, като в компютърния свят. И има моменти, в които наистина може дори да не ти се каже конкретно, пък той почти никога не казва конкретно. Или няма такова, искам да напиша за това и това. Не, просто говорим си. Това е, разбираш, че в този момент... Може би това е... Ема, това може би при тебе е много силно, човек. Усещането е много силно, защото има песни, в които го виждам, че той го само пресипва и съм такъв. Оцелил го е безкрайно. Щом 20 години по-късно я пее тази песен и текста до такава степен го връща в оная ситуация. Това значи, че така си го оцелил, че не е истина. Искаш ли си по някакъв начин е въпрос на взаимно доверие, защото, да речем, аз знам, че когато напиша нещо и вложа някаква емоция, знам, че благодаря. Че то ще бъде абсолютно предадено по същия начин, по който аз съм го написал. Това най-важното. Няма да си мисля, като да речем, написал съм пиеса и не знам примерно в Врачанския театър актьора, като я играе, как ще го кажа и какво ще бъде и така нататък. Аз знам, че ако аз съм вложил някаква мисъл, някаква емоция, тя ще излезе едно към едно по същия начин. Пък надявам се, че той пък има доверието, че имаме това разбирателство, че емоциите, които аз съм вложил в това нещо и които съм написал, са тези, които той в момента има нуждата да изрази. Бе, като толкова добре се стигнавате, кога се запознахте вие? Е, тогава някъде, 92-ра, в една стая на кой беше там 11-ти етаж на телевизията, в която целият екип на Куку, около 50 души се бяха събрали в една и такава стая, в която сме тук. Там влизаха някакви хора, излизаха, някои оставаха, някои не оставаха.
Мали, там, голямо въртене, все пак да. Студентско предаване. Яко да, въртене там. Еми там просто трябваше да имаш желанието наистина си там и да имаш нервите да... Защото много хора, които смятаха, че пишат хубаво, че измислят смешни работи. Когато, да речем, тяхното нещо излезе по телевизията, пък никой не им каже името. Да, и те се обиждаха, тръгваха си. И просто трябваше да си малко куче. Така, да. Малко и напук да си прежа в началото. Знаеш ли, кое ми е много интересно? Ти си бил в Куку. Бил си в Каналето. Слави не беше водеща фигура тогава. Къде? В Куку. В Куку имаше много водещи фигури. Именно. В Каналето бяха също. В Каналето водещите се редуваха, ако помниш. Да. Камен Слави. Да. Вие тогава тогава ки посещахте ли, че Слави е това, което е? Това, което ще стане. Имаше ли ги тия неща в... Ще ти кажа какво имаше. Имаше това, което хората не виждат на екрана и което също е голяма част от работата, е тая организационната децевика работа, менеджерската, продуцентската работа. И ти на екрана можеш да виждаш актьори, но в ежедневния живот, в работата на за, по предаването въобще, в съществуването на екипа като някаква структура, ти тогава виждаш кои са хората, които се държат като менеджери и като хора, които се интересуват от това, какво правят хората, които трябва да изработят това, което те утре ще представят. Именно. И кои са хората, които просто идват на снимачната площадка, поглеждат си текста, изчитат го и на другия ден те са звездите по телевизора. И тая разлика се виждаше от целия екип. Разбира се, че се виждаше. Що за въпрос? Ми то се вижда. Еми аз не зная. Да, вижда се, аз... вижда се, наистина се вижда. Добре, когато това нещо се... Да, въпросът ми е свързан с хъшовете. Mm-hmm. Защото в момента, в който това нещо приключва, mm-hmm. Слави казва, тръгваме да го правим по хъш, mm-hmm. Под формата хъшове, ток-шоу, бенд, актьори, образи. Как се хвърляте в това? И аз съм такъв, те трябва да са познавали Слави преди това. Da. Те трябва да са го познавали много добре като... като харизма, да са го познавали като умения и като хъс. Като хъс, като характер, като всичко знаеш. За да, да кажат... Знаеш, че се казва и се случва това. За да кажат, брат, отиваме в мазите. Да. Брат, слагай тука и ние чето. Без никого замислено, да. Слагай и големия червения стол, помниш? Големия червен стол, да. Микрофона с гъбичката и така от... Точно? Да. Давай, ама правим го. Ама хубаво беше. Така че... Та е, това не, няма да забравя... Не съжалявам за нищо. Няма да забравя как се по майка ми ме караше да го гледам. Така ли? Майка ми ме караше. Що? Защото имахме усещането наистина, че те хъшува. Няма да го забравя това нещо. Сега не забравя, че аз съм от Враца, където винаги над града гледа паметника на Ботев, гледа кръста на Ботев. Имаш, там имаш действително усещане за хъшове. Тогава имаше разделение все още, което по-късно изчезна, сега май пак го има. Едно такова разделение в обществото. И няма забравя там на, мисля, че беше майката на Тончо Токмакчиев среща в Бургас баща ми. И, а тя май, доколкото разбирам, като повечето нали, възрастни хора това време, си е симпатизантка на една политическа сила, против която ние тогава, ние, значи не това е било в Каналето, щом за Тончо да разказвам. Ние тогава пък си се заяждаме с... Да. И жената беше казала великата реплика на баща ми, абе Ваня, стои, дето го правят нашите, много ме е страх, нашите, разбира, нали, нашите да не направят нещо на нашите. Нашите на нашите. Нашите да не направят нещо на нашите. Абе, така, така се е развил живота, виж, прави сме го, на моменти дори не сме се замислили. Сега, като говориме с тебе, ми прави впечатление Каналето, Куку, шоуто... Не, шоуто на Слави, стига бе. Шоуто на Слави. Така. И сега 7-8 ти. Да. Кое от тех най-ти харесва? Всяко следващо. Всяко следващо. Яко. Защото ако ти харесва това, което си направил преди, не ти харесва това, което правиш в момента, никой не те държи на сила. Що го правиш? Факт. Липсва ли ти от време на време чара и немотията на хъшовете? Глада на хъшовете. Липсва ми по... по начин, който обаче е свързан с времето, в което това се е случвало. Много. Не ми липсва много. Като... защото просто знам, че хората растат и се развиват. Ние тогава сме били на по 20 няколко години. Да. Сега ще да е смешно ние да разсъждаваме по същия начин нали, хора почти на по 50, а някои от тях и минали 50-те години. Да. Нали, все пак ти може да имаш същите цели и виждания, но вече знаеш, че
Не винаги засилката с глава в стената е най-доброто. Не винаги бързането е най-доброто. Не винаги това да не изслушаш останалите, а просто да кажеш това, което ти мислиш е най-доброто. Да. Хората се променят и това почти винаги е за добро. Въпросът е това, за което живеят и това, за което работят, то да не се променя. Защото... Запазили сте го, така ли? Ами да, слава Богу, да, и отношенията вътре и всичко. Има го. Чара, който е много отделен. Няма умората от общуването. Нали? Няма го това, дето да ти е писнало. Последната мисъл, когато се събираме и сме там заедно, е, че аз тия хора ги познавам от 30 години, примерно, нещо такова. Това ми е последната мисъл. Плюс това ти си виждал там каква обстановката там. Рядко има ден с ден да се повтарят. Знаеш ли на какво прилича, като отида в Зарем 8 ти? Зависи прилича... от кой момент влизаш, разбира се. Добре, аз влизам се в хубаво, да. Очевидно. Прилича на младежки дом от възрастни хора. Ще му го кажа утре. Ще му го кажа преди да съм го гледали още. В младежки дом има точно такова настроение. Всичките младежки домове, сега може би я няма вече тази структура, не знам дали се съществува изобщо такава структура като младежките домове. Но... много прилича на младежки дом. Като вида Краси и като ма започне с неговите дивоти. Да, имаш как... чувство, че няма нормални вътре. Не? Това е брилянтно, човек. Това е брилянтно. И тази стъпка, която сте направили сега към 7-8 TV, оттам насетне, особено пък към платената телевизия, това е... Това са логични действия, защото в крайна сметка, когато работиш, ти в един момент искаш това, което влагаш, да знаеш, че не зависи от други неща около тебе. Нали? Че няма някаква друга структура или нещо такова, която да ти казва, да бе, ти тук си вложил усилия, си направил, ама ние това точно по този начин не го искаме. Ама моля сега тук да не говорите за това, па да не идва. То е... Що сте такива работи? Сега има ли ги ограниченията? Кой да ги сложи? Сега, ние сме си ограничението. Ако ние не решим, че... Пък ние не се ограничаваме много. Това е много. Ето това е. И знаеш, това винаги е бил чара, който е носил изобщо цялото предаване и цялото 7-8 ти... И най-правилното име за това беше Хъшове. Винаги имаше такова усещане към като Хъшове. Имало е хора, които са напускали този екип. Имало е, да. Говоря, аз си казвам си имена. Но много малко от хората, които са напуснали този екип, са били от хората, които са дошли в този екип от самото начало. Обикновено са го напускали хора, които са се присъединили в някакъв момент и са си тръгнали в някакъв момент. Истина ли е, че когато някой, да кажем, от този екип започне да живее в представата за себе си като звезда, едно, че той се самоизолира и следващото е, че следва своя път. Ами ти, ако си решил да следваш своя път, никой не може да те спре. Никой не може да те убеди, че ти си това, което си заради екипа, в екипа. Има моменти, в които хората решават да, че са по-големи от това, че това, което са постигнали, се дължи първо и единствено на тяхната личност, а не на работата на всички около тях, което може би е нормално за един човек да разсъждава по този начин. Това е себепреценка. И тогава няма никакъв смисъл, нали, тук пак ще дойда до тъпите примери с личния живот, но това е все едно някой да си е събрал багажа, пъти да го молиш да остане и знаеш, че той дори да остане вече няма да е също. Дори да остане няма да е той. Да. Знаеш ли защо ти задам толкова въпроси за екипа? Защото ти, като създаваш песен, тя говори от името на целия екип, човек. Нищо, сега ми вмени още една отговорност. Чакай, не, действително е така. Когато отивате, когато отиват да пеят, ми, какво зависи? И 4-4, две пак е така. Така е. Еми... Е, ти виж една песен, прена на шега, дето... Това е легенда, брат. Да, дето... Това е легенда. Това е от нищо. Добре, бе, как път 4-4-2? Е, тогава, това е заради... тогава беше системата, която играеш на националния отбор. Това е. Това са гениалности, човек. И все колко повече си говорим, толкова повече виждам колко упростяването води до някакви бати гениалности. Но това, ето, виж, това е точно една шега, която ти си е направил в песен. Нали? Това е сигурно си разказал вица. Ти представяш си някой ден да излезе книга и това да е написано като текст в книгата такъв. И то ще е безумно. То... и всеки, който не знае за какво е, какво е нашата си зума, е, кой е този зум, как, защо, кой е зума, какво е 4-4-2. Да. Това... да. Смисъл, това просто като думи, те са безмислени. Като песен, извадено от контекста на момента, в който ние сме се класирали за световно първенство и това е абсолютно нула. То пак е абсолютно нула. Да. То имаше този смисъл там.
И факта, че това остава като някаква шега и закачка, означава, че може би е било малко по-голямо от нуждите на момента, деца. Да, е... да, факт. Останало. Братко, след всичките тия неща, текстове, преминаване от мазета, еди, какво си, предавания, телевизии, песни, сватби, албуми, 200 000 песни и толкова много думи казани по правилния начин. Едно, че си писал песни, които са народни песни, но хората смятат, че са народни, но те не са, те са твои. Това е огромно удоволствие, между другото. Да. Тъй като аз много обичам, въобще занимавам се с фолклор, нищо, че нямам висше образование. Това ми е една от огромните страсти, заниманието с фолклор, изследването на българския фолклор. Аз много обичам да пиша в точно такъв стил, когато, нали, разбира се, музиката е подходяща, когато дойде когато такава музика. Да. Да, за мен е повече от удоволствие да... Ето, нали, това ти е да си познаваш езика, да знаеш, че... Защото ти не имитираш фолклор, ти просто използваш думи, които в ежедневния живот ги няма, но хората още ги помнят. Нали, такива думи, дето се вика почиващи, спящи, ти ги вадиш, да. Будиш ги да ги покажеш на хората. Има песни, които... Наистина, аз се радвам, че хората ги смятат за народни. Хората смятат за народни песни, но те са да не става, за да не става много високопарно, ще ти разкажа и другия случай. Обратния. Забравих вече, може би в Хъшове, имахме едно участие в... Снимахме предаване в Варна, да речем. Да. И тогава с колегата, с който тогава ще работихме заедно, който също пишеше текстове и то много хубави на Кокубенки, Иван Ангелов, стояхме така в лобито на хотела. Е така? Да, и така. Говорихме си нещо. Дойде Евгений Йотов, нашия прекрасен саксофонист, наш приятел, който тогава, като все още ерген човек, не се мен, беше завързал някакви, да речем, нерегламентирани контакти с девойка от обслужващия персонал. Така. И той дойде да я запознае с нас и каза... А, той я запознава с вас? Да, защото той казва, това е еди коя си, тя много харесва песните вашите. Вашите? Да, дето ги пишете. Много харесва как пишете. Да. И ние двама само така. Да, коя ти е любимата? И тя е кай, значи това кога за шума чумите е жестоко. И ние само, добре. Друга, коя ти вика, значи Боден ми лежи, миле по-природавам, супер. И ние, добре. Да, и тя харесва само такива народни песни, които... И така, че човек не трябва много да има излишно самочувствие. Виж, аз наистина се радвам, когато една песен, дори никой не се замисля кой е писал. Да, не, тя е по презумпция е народна, да, но всъщност е твоя, не е народна. И ти в момента, в който я дадеш на певеца да изпее, в момента, в който той изпее, запише, я пусне, тя вече не е ваша вече. Да, тя вече е облита. Да. Мале, защото всеки си я твари там с каквото си иска и това е. След всичките тия неща, брат, и това дето следва, спиш ли спокойно? Аз по принцип рядко спя. Така че когато успея. Рядко и малко, така че когато успея да заспя, това винаги е спокойно. Въпросът е да заспя. Заспиш ли спокойно? Да, спя спокойно. Това ми е. Нали, аз нямам някаква такава жизнена философия като някакъв будистки монах, но жизнената ми философия, така се държи в живота си, така се държиш през деня, че когато си легнеш да не се замисляш, що го направих това нещо, що така се държах с този човек, що го казах това. Е, като си легнеш, като нямаш такива мисли. Ако успееш да си легнеш. Ако да. И тогава вече. Късно ли заспиеш? Рано, към 5 часа сутринта. Да, рано е, не е късно. Имам едни дема, ако искаш да ти ги дам да. Ей, може да. Тото имаме едни дема, ако искаш, бяхме си говорили. Ма виж, ние тази част от разговора май преминахме. Ето тук на тая флаш. Абе, тук, виж, само да ти кажа преди да такова. Ние сме на запис. Е, не сме преминали. Е, сами го даваш това флашка и в началото на разговора. Не така. Трябва да я виж, трябва да има суспенс. Те в началото зрителите си казват, гледай сега, тия няма ли да пуснат някоя флашка тук да извадят? Тия флашки, извинявай. На тая флашка ние поне си бяхме говорили с теб онзи ден. Извадих това, което имах в компютъра на работа. Говорихме си за това как се създават песните и как при нас те тръгват предимно от музиката. И тук съм взел 2-3 неща, които хората, които гледат твой канал, ще могат да чуят как звучат преди да бъде зашит текста за тях, преди да има текст. Демек, искаш да пуснем демо? Демо, защото това си говорихме, да. Демото, сега хората сигурно знаят, нали? Това е мелодията, и свирена не с всички инструменти, често само с пиано, с някакъв ритъм, може би китара.
певец е изпял някаква мелодия с на-на-на-на-на-на, за да ти е лесно на тебе после да видиш къде падат логическите и смисловите и чисто граматическите ударения, за да можеш да напишеш правилно текста. Но интересното е, че в тези дема, как е множествено число на демо? Виж, не е ли демота? Ами аз мислех, че е дема. А то не е дема. Ами, най-вероятно е демота. Добре, в този вид, да, как се поръчва... В този вид демопесни. Две капучиното, нали? Че, мен това ми е проблема, винаги казвам два пъти капучино, защото... Не, пет капучина, да, ама на мен думата капучина, капучина много ме дразни и затова капучино, винаги казвам два пъти капучино. И как е дема? Два пъти демо? Ми, както и да е, тези демотата, да, които носим тук в тази флашка. Това почвах ти казвам, че понякога това какъв ще бъде текста ме води дори настроението, с което човека, който е записал демото най-често, Слави, да, просто настроението, с което е записал дори това на-на-на-на-на-на. Искаш да кажеш, че чуваш емоцията в на-на-на? Да, защото да речем, знам, че този човек е чул тази мелодия преди мен и че най-вероятно, ако не е участвал в... Знам, че или е участвал в нейното писане, да, което е още по-добрия вариант, или ако не е участвал, той е бил първия, който е чул и че знам, че в това първо изпяване за демото, дори той да не иска да вложи някаква емоция от първото си как се казва, първата си среща с тая песен. Да. Ето това в рапа му викаме delivery. Ага. Значи аз получавам delivery. Емоцията, която Слави, между другото, и много хора го казват, дори които не разбират от музика. Не е добър певец, но е прекрасен. И те не знаят какво казва пее с душа. Да. В хип-хопа просто го измислили, наричат го delivery. Ето, доставката на емоцията, тя може дори и без текст. Ага. Просто това е като един поглед. Погледа, когато е тъжен, не е нужно човек да ти каже, че е тъжен. Ти виждаш погледа му. Ето за това става дума. Аз просто чувам настроението, с което именно пак имам, става дума за на-на-на-на-на-на. Обаче да, в това на-на-на-на-на-на. Ти работиш с човек генялен в това отношение. И аз това исках да. И това е много също яко, че има го, разбира се, и другия вариант, в който пък получавал съм точно демотата от певци, които дори в самото демо, пейки на-на-на, искат да блеснат и да покажат, че те ще спечелят Сан Ремо тая година. Но... Защото има гласни в на-на-на. Да, да, нали? Да. Има... Не просто гласни, ти ако си добър певец, кажи техника... Кажи ми какво да отварям. Отваряме папка демота. Демота. И пускаме... И пускаме, да речем, ето първото, аз съм твой мъж, да речем, мисля, че това е песента така, както гъмзата е изпя... Мисля, че това е демото с гласа на гъмзата. Искаш ли да е ти си? Айде, добре, пусни ти си. Защото ти си, а имаме сега да я пуснем. О, добре, да, айде. Точно с този цел. Ето това е това, което получаваш и както можеш сам да се убедиш в песента, която излезе, емоцията е почти същата. В смисъл, интонацията. Да. Всичко това. Да. И да речем, че мен по някакъв начин... Ти си... Дори този начин на изпяване на тези на-на-ната... Ама твой текст е много близък до на-на-нато, бе. Та-та, та-та-та-та, на-на-та... Това... Как се казва, влиза в нашата работа текста да си съвпада с кантото на песента, нали? А не да го донагласваш там и да... Ти вярваш и какво ми даде са? Какво? Това е... винаги хората това се чудат. Как под ягодите се слушат песните на Слави, дали е канто и дали в кантото има тая емоция. В един момент се оказва, че има. Аз си казвам, аз в 90% от случаите се водя от емоцията, която чувам в това канто демото. И пак ти казвам защо. Защото знам, че или той е участвал в писането на музиката и си влага в това, което е усещал тогава, или знам, че след като е чул за първ път тая музика, той е усетил нещо по някакъв начин и дори има, тогава няма нужда да питам какво ти е настроението. Да. Какво да бъде, как, какво да направим. Ти много добре го познаваш. Ими за всичките години, надявам се, също, да, че това е добро за работа. Ето, сега ще издам един въпрос, който въобще не си усещал и не си знаел, че някога ще ти бъде зададен. Да видим. Аз имам една песен със Слави. Така. Казва се заедно.
Така. Пиши тото слайд. Заедно. Чакай, че часовника ми реши, че не съм дишал от 2 часа и се притесни за мен. Ами, поеми си въздух. Поеми си въздух. А, не. Тази песен, в един момент ми звъни Слави от телефона на Евгений, разбира се. И ми казва, тук имаме една песен, искам да дойдеш да я чуеш. Тази песен заедно. Която е прекрасна песен за COVID ситуацията. И по принцип за някаква ситуация, в която хората трябва да... Да направят нещо малко по-заедно, отколкото обикновено го правят. Написал си страхотен текст за това. Шапката свалям. И рапа, който е, нали, моята част, аз малко съм я пипнал. Слава така, че... Аз нямам това усещане. Абе, не е верно. Пипнал съм я така, че да мога аз да го изпълня. Иначе имаше си изпълнение, но не отиваше, как да кажа, не отиваше в моята уста. Да. И аз съм го пипнал така, че аз да го изпълня. Ще ми кажеш и ми разкриеш една тайна. Не. Слави има възможността да се обади на всеки един да влезне в тази песен. Няма да има човек, който да му откаже. Що се обади на мене? Що не го питаш? Знаеш, какво ми кажа? Шути чики джуя. Това е да върна, бе, това ти кажа. Между другото. И такъв... Това ще бъде доста. Не само това ще ми кажеш, ми кажа така. Кво искаш? На кой се обада? На кой се обада? Ми добре, ще изтрия, Евгений изтрия. Между другото, виж кой ме звъня преди 9 минути. Ами, що ли дига? Еми, той ме звъня преди малко, ама една какво да дига. Той ти е звънял, защото... Каза ми ли, защо ти е звънял? Не разкривам. И не си дигнал момчето с пицата ми. Той ти е звънял, защото бе взял пред вратата. Момчето с пицата. Да. Кажи ми, ти си бил горе в стаята. Това е една голяма стая, в която седите всички. И в която като няма никой играе в футбол. И гледате футбол. Аз когато дойда, последния път като ходих, Слави гледаше Брайтън и Оксфорд. Това са давали. Аз бях такъв. Това дори не е футбол. Така обаче той гледа с интерес. Да. Може би тайно е залагал на тия мафия. Сигурно. Брайтън и Оксфорд беше безсмислено. Но... Брайтън е велик отбор. Когато той каза... Радостин Кишишев игра в Брайтън. Не, в Чарлтън. Брайтън Хоуф Ант Албион беше последният му отбор, Густаво Поет беше тренирал. Може. Чарлтън Албион играеш. Ти ме изписваш къде са играли бургаски играчи. Мали, верно. Мали, един път така Маритна Кишижев на един матч на Малтекс. Мали, не питай. Еми, случайно е било. Как се извини. Кажи ми, когато се обади на мене за тази песен, защо? Вие преди това сте си общували, говорили сте си и така да го кажем дипломатично, то няма да оставил се добри впечатления, остава си впечатлението на човек, с който си съвпадате по, как се казва, по разбирането на... Натюрел. Ние много спричаме с него по натюрел. Да. Да речем, че може би е разбрал, че това delivery, де трябва да го доставите, че двамата, че това е доставката, дето спокойно мога да разделите и че тя ще пристигне там, където трябва, кое доставите. Ти как се почувства, като ти кажа, абе, Тоня Чикиджия Тото ще го изпета. Много добре. Много добре, обаче леко се притесних, защото... Не си ли притесних, кажеш, това сега ще ми съсипе на всичко? Не, напротив, притесних се дали това, което съм написал, защото беше до някъде частта, която ти пееш... Беше цялото, не притесних. Беше до някъде, беше цялото, да, беше частта, която пее. Мисълта ми е, че да притесних се дали това ще бъде добре направено, добре написано и после като чух как си го направил и си казах, това е... Аз имах преценята да не би така да се промени нещо, както ти го каза, докато го слагаш така, че на тебе да ти звучи, да не би да избяга смисъл или нещо. Как се почувства, като ти го казах после цялото? Аз видях в офиса да ти го казах. Пак ще говорим пак за натюрел, нали, но да не си правим взаимни комплименти, но усетих, че това са, как се казват, мога да поверя думички, писани от мене в твоите ръце. Искам да знаеш, много искам един ден да седем и да напишем заедно песен. Аз и ти по някакво дело. Супер. И сега много ми се иска да направя песен, в която да знам, че аз и ти сме писали. Супер. За мен ще бъде... Деца вика един ден, като си я пусна и съм забравил, че сме ние, да кажа, кой е правил тази песен? Много ми е познат това чат, цъкна в интернет. Да. И да види така. Ти се смееш на мен, наистина ми се случва да чуя някаква песен и да кажа, че аз... Знам, че си писал песни за много други изпълнители. Писал съм, да. Да, но аз не искам да говорим за тях.
И в повечето случаи с удоволствие съм го правил, понякога съм го правил за пари. За пари. Еми, аз съм го правил. Имало е такива моменти, в които човек идва при тебе, ти не си много сигурен какво точно ще излезе, но си казваш ми... Айде. Айде, да видим. Радвам се, че го гледахте, ето сайде в момента. Абонирайте се. Казах ли, че ще мине много време? Наистина мине много време. Обаче изкарах прекрасно, научих защо песните изглеждат така, защо звучат така и защо човек, който ги пише, стои зад сцената. Дори не излиза отпред да види, да чуе как вие ги пеете. Но въпреки това, разбрах толкова много от нещата, които исках да разбера преди 10 години. Е, днес вече разбрах. За моята любима песен, Сватба, разбрах за Жива рана, разбрах за всичко останало, което ми носи огромно удоволствие, но и това обещавам на себе си, а и на вас, че ще бъде една чисто нова страница в това, което аз искам да правя след време и това, което искам съвместно да правим след време. Една песен, само една. Мяко тръг за пък. Ами ако пътръгнем за живот и здраве, да. За пари всичко остане. Е, не, ние за кеф. А, яката до пара, яката до пара. Аз не покажа за пари! Чакай преди да си закрил да ти разкажа точно в този случай. Виж, аз не знам кога ще закрия. Имах един приятел, който беше много близък с един от нашите боксери олимпийски от едно време. Забравих по името. Деталин Далъклиев. Не, от по-предните. А, по-предните. Който беше хванал това време, когато се смени системата и той щеше да ходи да става професионалист в Америка. Добре, чай се сипа, добре, окей. Сипи се, да. И неговия разказ беше как той решил да става професионален боксер в Америка и каза, и щех да ходим в Америка, се бием за пари, но дойде Бат Геле, Бат Геле тогава ще е тренер на национална върхова. Дойде Бат Геле, каза, че ще има олимпиада и че няма да боскирам за пари, а ще боскирам за България. И човека така каза, вместо за пари, вместо за пари за България. За България. О, така другото, че ние ще го направим за... Между другото, не, за не, за не. При мен не, аз не, какво ви лъжа, аз за България няма да го правя. Ти, от тук на след на вашата страница е тази. Чакай. Всичко за... поред да се да. България, затова сега ще създам едно нещо, което е като топлият лед. Едно нещо, което е като плитката дълбочина. А именно... Оксиморон. Да, оксиморон. Шест. Шест за Иван Вълчев, дай си бележ. Аз съм си филолог, нищо, че не съм дипломиран. Да. А именно един оксиморон ще си налея, което е сигурен знак, че продължаваме. А. Но е момента, в който вие спирате да гледате. Защото аз казвам чао на всички вас. Благодаря ви за това, че изгледахте това предаване с Ивайло Вълчев. Благодаря ви, че вие заедно с мен разбрахме за песните и разбрахме и за плановете и за миналите неща в живота, които са се случили за малкото ти крако столче между кухнята и туалетната. Още го пази. Още го пази. И се надявам, че това е донесло нещо на вас, на тия, които искате да правите музика и текстове, а е донесло нещо на вас, тия, които не искате да правите музика и текстове, а просто искате да познавате душата си. Защото Ивайло, заедно с писането си, е опознал душата си своята, а и тази на хората, които пеят неговите текстове. Така е успял да достигне и до вашите души. Така че, за да достигнете до душите на някой, опознайте своята душа. На гости ми беше Ивайло Вълчев. Благодаря ви, че гледахте. На здраве, Ватайло. На здраве!